Ай сега почвам, бе. Аре гледай си там, не знам, легото. Щастник. Какво става, хора? Аз съм Павел Колев. Защо си е досен? Сега ще кажа, що съм е досен. Нямам на идея, що съм е досен. Ама съм е досен. И точно вие ще ми помогнете да разбере защо съм толкова шибан досен. Няма да викам. Добре, сега човек може да е досен поради много причини. Например, университета. Майку, само шестици. Само шестици. И една четворка, и две поправки, и ще потарям. Не е заради университета. Аха, половинката ме ядосва. Що ме ядосваш, ма? Ама не ми викай, ма. Аби ще викам, като си искам, бе. Ами... Струва ми се, ма не съм много сигурен, че май не е половинката. А, баба, няма ка. На работа всичко окей, в университета всичко окей, вкъщи всичко... Христо нещастник. Павка, сънувахте, ама не беше красиво. Любимите ми съобщения. Супер много се ядосвам на Христо, ей! Не че е някаква изненада за вас, защото го пише в заглавието. Защо се ядосваш на Христо? Христо е много печен. Какво си сънувала? Ха-ха! Добре, бе, всичко е окей, се предрасваме сме вече 3 години, всеки се чисти. Не сме се карали никога, никога нищо не е ставало на въпрос, какво ще се прави, що така се прави, па ти го направи, па ще го направя, па какво говоря, не знам какво казвам, що го говоря това нещо, писна ми да го казвам. Даже си имаме и сигнал, когато ще трябва стаята за част 2. Ало, Христис! Абе, тук една приятелка ще има малко хако на матата. И нямам на идея защо Христо ме дразни. Последните месеци нещо само се ядосва. Христо започна да ме дразни, откакто започна да прави видеа. Стой, човек! Леле, майко, аз не мога повярвам. Всеки път, когато снимаме Христо, ми писна да ми взима шибания стол, защото това си е моят шибан стол. И не е шибан, ми е много хубав. И е подарък. Ела, миличко. Ето го. Много е хубав. Айде. След малко. След малко. Писни ми и ми взима шибания стол. Какво това си е моят стол, моят сигурито. Всеки път, когато играе FIFA или някаква истинска игра, не тъпата FIFA, решава да ми вземе моя стол. Е, не, писна ми. О, моля, моля, не закарай ти. И затова... И затова факен реших да му купа истински стол. Геймърски. О, майко, но държи. Абе, хора, шегувам се. С всичките геймплей видеа, които прави така, с помагането за развиването на канала, съм му много благодарен, затова реших... А, тук е. И затова реших да му взема ей това столче, да му се отблагодаря. Ето вижте как реагира той. Като стол, бе? Еее, подарък. Къп подарък, бе? И заредко. Той як стол, бе? Е, да я знам, подарък, бе. Що? Що от пизда ми да взимаш моят стол? Я, бе, тествай, бе. Удобен, бе? Да, и цака е пич, и аз съм пич, и правя цяло видео да ви покажа, че и аз съм пич. Пич съм! Ми пич съм си, кво? Баси нещастника. Извинявам се, че не съм правил много видеа през февруари, просто ми беше супер натоварено. Това натоварението вече свърши и сега ще правя още повече видеа, с още повече тъпи истории и още повече тъпи геймплейове. На FIFA. Геймплейове? Само да ви напомня, че ви остават 2 дни да се регистрирате и да се опитате да спечелите PlayStation 4. Аз имам PlayStation, за какво ми е? Ой, си му чукаш, щастни. Февруари. И през февруари съм ви подготвил една... изненада. До тогава, за да си купите тениски, натиснете отгоре. За да гледате предния клип, натиснете от тука. Ляво. И за да се абонирате... тук. Аз съм Павел Колев, ще се видим кога? Когато се видим, аааа! Видяхте.